Във Варна заради преостановени учебен процес на студентите, изнесените екипи на кръвния център в университетите не могат да осигуряват кръводарители. Разчита се само на донори, които посещават на място кръвния център във Варна. Те обаче не са много, а нуждата от кръв за болниците е голяма. Кръвният център в Варна разполага с три екипа – два стационарни и един мобилен. От няколко месеца обаче се разчита единство на кръводарителите, които идват в центъра. Спалът на дарители е между 10 и 15%. Независимо от пандемията, кръвоприливането е жизнено важно за хора с хронични заболявания и за спешните случаи алармират от кръвният център в града. Спирането на плановите операции също намалява броя на кръводарителите. В момента кръвна плазма може да се дари само в София. Очаква се до края на годината с необходимата апаратура да разполагат и останалите центрове по кръводаряване в страната.